Здравейте, уважаеми приятели! Здравейте, уважаема аудитория! Днес продължавам рубриката Тайни и загадки в България и света. Ще ви представя лещите от Немурод от преди 3000 години. По света има много неизяснени неща, за които не може да приложим достиженията на науката. Наричаме ги още загадки. Правени са опити за разрешаването на някои от тях, но има още много, които пораждат редица въпроси. Някои вече са изяснени, за други съществуват по няколко теории, като всеки може да избира една от тях и да се опитва да я докаже. Лещата на Нимруд, чиято възраст се оценява приблизително на 3000 години, е намерена по време на разкопки в древната асирийска столица. Според някои експерти, тя е част от древен вавилонски телескоп, а това означава, че по това време вавилонците са имали огромни познания по астрономия. Нимруд се намира на 30 км северно от Мусул и на 5 км южно от Селамия в Ниневийската равнина в северна Месопотамия. Той е бил главният град на Асирийската империя между 1250 и 610 година преди Христа. Градът се намира на стратегическа позиция на 10 км от мястото, където река Тигър среща притока си Зап. Градът е разположен на площ от 360 хектара. Развалините на града са намерени на по-малко от километър от днешния град Нумания в провинция Ниневия, Ирак. Градът е част от Великата Асирийска империя, а 4 века по-късно става столица на Асирия при Ашур на Цира Апала II. Смята за най-великия владетел. Тогава градът е носил името Кахлу и е представлявал центъра на тогавашния свят. Всички древни сведения за него ни казват, че Немурод е бил процъфтяващ с огромни дворци и градини, като дори имал зоологическа градина. Великолепието му е било толкова голямо, че му е заслужило място в Библията. Асирийският владетел Салманасар 1274-1245 преди Христа построил Нимруд по време на Средната Асирийска империя. Въпреки това, древният град Асур остава столица на Асирия, както си е била от 3500 година преди Христа. Столица е на Асирийската империя по време на нейния разцвет. Много историци, включително изследователя Джулиан Джейнс, вярват, че библейският герой Нимрод, чието име е дадено далеч по-късно от арабите на града, е вдъхновен от делата на реално съществуващия асирийски владетел Тукути Нинутра. Живял в 1244 до 1277 година преди Христа, син на Салманасар I, мощен завоевател. Други вярват, че името на града е получено от асирийския бог Нинутра, чието главно светилище е в Нимруд. Това е накратко справката и информация за град Нимруд. Обективът на Нимруд е 3000 годишно парче скален кристал, открит от сър Джон Леард през 1850 година в асирийския дворец Нимруд в съвременния Ирак. Обективът Нимруд, наричан още Леард, е направен от естествен скален кристал и е с леко овална форма. Бил е грубо потъмнял, може би той има фокусна точка около 11 см от плоската страна и фокусно разстояние от около 12 см. Това би го направило еквивалентно на лупа. 3 части лупа в комбинация с друг обектив може да се постига много по-голямо увеличение. Повърхността на лещата има 12 кухини, които са били отворени по време на смилането, което би съдържало нафта или някаква друга течност, захранвана в суровия кристал. От откритието си преди повече век учени и историци са обсъдили употребата му, като някои предполагат, че е бил използван като лупа и други, които го поддържали с изгарящи стъкла, използвани за стартиране на пожари чрез концентриране на слънчевата светлина. Историците са озадачени от познанията и изработката на лещите от Нимруд. За какво са служили лесно да се досети човек? За увеличение, наблюдание на обекти и подобрение на зрението.
Италианският професор Джовани Петинато обаче предложи лещата да бъде използвана от древните асирийци като част от телескоп, което би обяснило как асирийците знаели толкова много за астрономията. Според конвенционалните перспективи, телескопът е изобретен от холандеца Хан Липсеше през 1608 година и Галилей е първият, който го насочва към небето и го използва за изучаване на космоса. Но дори и самият Галилей отбелязал, че древните са били наясно с телескопите много преди него. Докато лещите са били наоколо пред обектива Немруд, Петинато смята, че това е един от първите, те са едни от първите, които са използвани в телескоп. Историята на телескопа в съвременния смисъл започва през 1607 година, когато Джон Липърс Кей представя собственото си изобретение в Хага. Но астрономията е една от най-старите науки, така че опростените инструменти се появяват много по-рано. През 1850 година Остин Хенри Лайард, археолог от Англия, разкопал територията на древния град Немруд, разположен в Месопотамия, сега това е Ирак. Сред различните находки той успява да намери необичайен обект, който по-късно се нарича обектив Немруд. Цитат от Робърт Темпъл за забранената технология от 2009 година издание. Намерих в музеи по целия свят повече от 450 древни оптични артефакта, повечето от които лещи, но във всеки случай увеличителни средства. Тези древни лещи обикновено увеличават около 1,5 пъти или 2 пъти. Хайнрих Шлиман, откривател на Троя от 19 век, изкопава 48 леща от планински кристал в Троя. Това е едно от най-големите съкровища на древни лещи, намирани някога. За съжаление, те бяха изгубени в продължение на много десетилетия, защото бяха с липсващото троянско златно съкровище, което изчезна от Берлинския музей в края на Втората световна война. През последните години руснаците признаха, че Червената армия откраднала златото и днес всичко е в Москва. 48-те лещи са с тези златни артефакти. Друг голям брой кристални лещи съществуват в Крит, най-вече в двореца в Кносос. И още едно съкровище съществува в Ефес, Турция, въпреки че тези са много необичайни, защото са длъбнати лещи, използвани за коригиране на късогледството миопия. Някои намаляват изображенията до 75%. Повечето древни лещи са изпъкнали и са били използвани за увеличение. В Картаген има 14 стъклени лещи и 2 от планински кристал, съхранявани в чекмеджия в музея. Те очевидно никога не са били показвани. Египет също има примери, че един чифт стъклени лещи е изваден от обивките на мумия, очевидно са били използвани като очила, с изключение на това, че примките около ушите за модерно очила изглежда не са били измислени в древни времена, така че те може да са имали някаква примка за нос или да са били държани като орнет. Лещата Немруд, независимо от происхода си като украшение, като увеличителна леща или част от телескоп, лещата Немруд е най-старата леща в света. Гледането му предизвика мистерия и чудо. Може да се види в зала 55 на Британския музей, в корпус 9 на Долно-Месопотамската галерия. Колкото ни обичава да изглежда този обект в началото, той не е уникален. Всъщност има няколко стотин регистрирани лещи от целия древен свят. Към днешна дата най-ранните лещи, идентифицирани в контекста са от 4-5 династия на Египет, датиращи от преди около 4500 години. Например, превъзходните лескриби групи и в Лувъра намират се добавени чудесни примери в музея в Кайро. Последните примери са открити в Кносос, Минойския музей на Хераклион преди около 3500 години. Датировка. Друга леща, вероятно от 5 век преди новата ера, е открита в свещена пещера на планината Ида на остров Крит. Тя е по-мощна и с много по-добро качество от обектива на Немруд. Освен това, римските писатели Плиний и Сенека споменават леща, използвана от гравьор в Помпей, така че може би древните са знаели повече за лещите, отколкото им признаваме. Необходими са само 2 лещи заедно в една тръба и имате телескоп. Дългата им поредица от астрономически записи върху глинени плочки
съхранявани в Британския музей, датиращи от 747 година преди новата ера, показват, че в древен Вавилон са наблюдавали някои от луните на Юпитер и Сатурн. Твърди се, че има ясно доказателство, че те са наблюдавали 4 спътника на Юпитер и сериозна причина се смята, че са били запознати по същия начин с 7 спътника на Сатурн, пише английски ориенталист Джордж Роулинсън през 1860 година. Общо прието е, че те са били напълно невежи за телескопа, добавя този професор по древна история, но около спътници на Сатурн наистина са споменати, както се смята, че са на някои от плочите, това не е така. Невежите сме ние за техните достижения като цивилизация. Това беше краткото аудио. Има много загадки по света и ще се постарая да ги открием в моята рубрика. Правим на пълна разходка в древната археология и история на човечеството. До нови срещи!